Да, готова съм. Всичко става много хубаво. Добре. Миналия месец отидохме за първи път в село Габровница, където щяха да се проведат първите прожекции на фестивала на кино на село. Един от основните организатори на цялото събитие, това е Камелия. Казвам се Камелия Борисова и съм библиотекар към Народно читалище Асен Йосифов в 1926 година, село Габровница. Тя е прекарала по-голямата част от живота си тук. Посветила е времето на книгите, на читалището и на идеята това място да остане живо. Вече 18 години съм в село Габровница, като 14 от тях работи в читалището, в библиотеката. Първо беше малко на майтап самата работа, но след като навлезнах в тази сфера, ми хареса, заобичах си работата и продължавам и до днес. Благодарение на Камелия, залата отново се пълни, а хората отново имат причина да се събират заедно. Добър ден! Представям се, казвам се Сашка Методиева. Родена съм в това село, живяла съм къде ли не, върнах се в моето родно село Габровница. Там, където и стените помагат. Габровчани сме много добри хора, много охотливи, смесени по етнос, но си се уважаваме, обичаме. Имаме си читалищна дейност, имаме си културна дейност, обичаме да бъдем в съюз един с друг. Помня от моето детство Дедо Дачо. Дедо Дачо беше киното на селото. Помня един филм "Слонът моя приятел", който селото събра тук. Имаше прожекция в 4 часа и после тайно ние малките отидохме и в 8 часа. Имаше велика читалищна дейност тук. Имаше кино, имаше театри. Моя баща играеше в театъра тук. И сега искам това нещо да се върне. Моля ви се, хора. Културата и образованието ще върнат селото по правия път. Не само селото, а и държавата. Сърдечно благодаря. Освен с идеята да посетим прожекцията, бяхме сигурни, че има много истории, които искат да бъдат чути. Затова решихме да отделим малко време и да посетим няколко локации. Едната от локациите беше стадиона. На стадиона това, което заварихме, беше една група от младежи, които се занимаваха с поддържането на тревната площ. Те, разбира се, проявиха интерес и бяха изключително радостни, когато им казахме, че ще им направим няколко кадъра за спомен. Решихме да отделим време и за последната локация. Когато отидохме до църквата, самата сграда беше заключена. След няколко минути обаче се появи един човек на име Николай. Оказа се, че това е човекът, който се грижи за сградата от около 20 години, а когато е бил едва 12 годишен, се е промъкнал в църквата, за да бие тайно камбаната. Това било и причината, поради която го изгонили от училище. По ирония на съдбата или не, и до ден днешен той е единственият човек, който може да го прави и се грижи за това камбаната да звъни във всеки един ден. Ще почнем да дрънка телефона.